Знаете ли, че България е единствената държава в Европа, която не е променяла името си от създаването си? Докато нации като Франция, Германия и Великобритания са минавали през безброй политически и териториални трансформации, ние гордо носим името България вече повече от 1300 години. Ключът е в самото ни основаване. През 681 година хан Аспарух, след победата над Византия, създава държавата, но не я кръщава на своя род или племе. Той я нарича България, име, което обединява всички присъединили се прабългарски и славянски племена. Името идва от етнонима на прабългарите, но от самото начало то се превръща в териториално и политическо понятие, а не просто етническо. Това е важната разлика. Сравнете го с други. Днешна Германия е била свещена Римска империя, Франция – кралство на франките, а Русия е преминала през Киевска Рус, Московско царство, Руска империя, СССР и така нататък. Всяка промяна на името отразява фундаментална смяна в държавността. Дори когато губим независимостта си, името България остава живо в съзнанието на народа и в чуждите хроники. Ние сме имали първа, втора и трета българска държава, но държавността винаги се е възстановявала под едно и също име. По време на османското владичество българите продължават да се самоопределят като българи, а териториите – като български земи. Името е било щит на националната идентичност. Тази уникална константа е доказателство за силната приемственост между всички български държави и емоционалната привързаност на нашия народ към родината. Едно име, което е преживяло 3 морета, 3 империи и 3 национални катастрофи. Така че, следващия път, когато чуете името България, помнете, то не е просто дума. То е исторически рекорд за устойчивост и идентичност в Европа. Кой е вашият любим факт от българската история? Споделете в коментарите. Последвайте ни за още български мистерии.